Добро утро от китното градче Правец! В днешния прекрасен неделен ден ние избрахме да избягаме от шумотевицата в София и да си направим еднодневна разходка в това китно градче. Първата спирка в нашата разходка беше центърът, където се намира и сградата на общината. В близост се намира и историческият музей, като той може да бъде посетен, вътре да се разгледат различни предмети, както и да си купите някои неща и да направите съответно дарение. Правец е свързан с развитието на компютърните технологии. За момента не зная този компютърен център дали се използва, но той се намира тук в центъра на града и се надявам да функционира, защото все пак има и училище, което е технически университет. Центърът е изключително подреден, чист е, поддържане. Въздухът е много чист, диша се с лекота и сякаш изпитвате усещане за прочистване на дробовете си. В тази част се намира и паметникът на Диоген, като мястото около него е много красиво. Улиците на Правец също са чисти, подредени и изключително е тихо и красиво в този град за разходка. Това е къщата музей на Тодор Живков, като независимо от неговото управление, ние трябва да знаем историята си, да я помним и да се учим от нея. Какъвто и да е бил неговият режим, той е част от нашето историческо развитие и ние трябва да знаем историята си, защото без минало няма и бъдеще. В този музей има зала, в която са изложени компютрите Правец, като това са и първите технологични машини, използвани в България. Уредникът може да ви разкаже много интересни неща за развитието на компютърните технологии и самите компютри. Срещу къщата музей на Тодор Живков има много красиво паркче, което е чисто, зелено. Приказно е да се седне, да се почине и да се наблюдава природата около нас и всички тези планини. Правец е едно китно сгушено градче в България, което си струва да бъде посетено. В Правец е и технологичното училище, което е към Техническия университет. Той има много добра база и общежитие за учениците. Паркът в района е много голям, много чист, много поддържан и е идеално място за релакс.